Здравейте, скъпи 40 до 40, всъщност 39 до 40, аз съм Виктор Асенов, пръв сред равни и се радвам да се видим отново. Всъщност, това, което виждате зад мене е мой масажен стол, с който мога да предлагам масажи на всички хора в офиси, в офис среда. Това би ви донесло много разпускане. И се надявам да ме потърсите мене, за да ви правя масажи в офисите, на вашите шефове, така те ще бъдат и по-благосклонни към вас, към служителите. Най-често хора сме се схванали ето тук горе в раменете, както виждаме, във врата, заради това, че работим всеки ден на компютри. По принцип, да, тя си е сложила ръцете правилно, така трябва да бъде, за да може да се отпуснала. Един от видовете масажи е този и ако прецени, клиента може да каже, че иска по-слабо, по-силно, може да направим и такъв масаж. И разбира се, логично е, че няма как в офис среда да се съблечеме голи. Понятно е, защото иначе работата тотално ще спре. Друго нещо, което можем да направим е масажа на ходилата. На самите ходила имаме точки, които отговарят за сърце, черен дроб, кръвоносна система, жлъчка, дълак и още куп неща. Това би могло да ни стимулира цялото кръвообращение, да ни помогне да се почувстваме доста по-отпуснати и по-релаксирани и съответно да можем и да работим по-концентрирано след масажа.